Здравейте! Тема в днешното наше меню е новата електроника на Evolve DNA200. Както се предполага от името, това е електроника с 200 вата в изхода. Ето какво представлява от близко електрониката. Дано успее да фокусира камерата. Така, какво имаме тук? Имаме, това е централният процесор, това е чипа за управление на зареждането и съответно купунга за включване на батерията. Той е с 4 края, един от тях е маса, а трите са за отделните клетки, понеже батериите, които слагат, както знаете, са 3 клетъчни, които дават 12,6 волта. Така, тук е купунга за закачане на дисплея. Ето, дисплея се закача по следния начин. Леко вдигаме задната част на купунга. Вкарваме дисплея. Оп. Внимателно с манипулацията вкарваме дисплея и затваряме. Така. И имаме инсталиран дисплей. Така. Може обратно да съм го инсталирал, но в случай няма значение, няма да го пускам. Така. Какво мога да кажа за процесора? Процесорът е на Atmel Smart SAM D20. Това е 48 МГц процесор с 32 битов Real-Time Clock, с 6 серийни Sercom, с 12 битов 320 кГц аналого-цифров превозвател с 20 канала и 10 битов 350 кГц цифрово-аналогов конвертор. Има два аналогови компаратора, 32 битови, изобщо сериозна работа. Всичко това може да се управлява чрез купунга на USB-то, съответно ще има отделен клип за софтуера, който управлява. Чрез софтуера имаме връзка с Atmel и от него може да вадим всякакви данни и по всякакъв начин да го настройваме. Знаете, това са бутоните за управление, плюса и минуса и бутона Fire, като отделно бутоните излизат на този креморед, тук могат да се закачат. Какво има от другата страна? От другата страна има съответно ини 4 големи хапчета, които са Optimos транзистори N-канални, 25 волта, 100 ампера всеки от тях. Интересното е, че с много малко съпротивление Drain Source, максималното съпротивление на прехода Drain Source е по-малко от 1,4 милиома. Така, и това са двете бобини. За разлика от предните платки, тук запояването е направено, нали, с изключение на отворите за допълнителните бутони, ако искате да закачите. Запояването на отворите е направено с удобни пътечки. Ето вече няма отвори, направо има писти, към които запояваме изходните отвори. Това вероятно е направено заради нуждата от по-дебели проводници, особено в изхода, където има близо 50 ампера изходен ток. Така, друго какво има интересно? Има интересно, това е ето този елемент. Това е предпазител. Фанат е точно на плюса на зареждането. Това е предпазител, който когато изгори, може да бъде подменен. Освен защитата, нали, от обратно включване, имаме и хардуерен предпазител, който стои тук. Това е много добро решение, защото цената на един такъв предпазител е няколко лева, както и да го въртим. Така, друго, което има в комплекта, освен дисплея, това е купунга за зареждането, който може да се сложи така, може да се сложи
наобратно. Сега няма да определям нали, точно така или така е. Ще се гледате документацията или може да бъде запоен при нужда по този начин. Ето така. Така, това е накратко за хардуера на ДНА-то. Ето, както виждате, приготвил съм жици дебели, подготвил съм съпротивление 0,1 Ом, мощно, здраво и ще има тестове за да видим каква мощност вади в изхода. Здравейте! Ето ни в тестовете. Най-напред за захранването. Захранването е осъществено с 20 ампер часа уловен акумулатор. Поради това, че батерията ми все още не е дошла. И заради стабилността в измерванията. Така, настроил съм мощността от сетъпа от компютъра. Съм настроил мощността на Канtal да е най-много 100 вата. И сега ще направим измерванията с последния фирмуер. Това измерване. Сега да видим каква мощност ще даде в изхода. Съпротивлението, както казах, е 0,1 Ом. Тук е сложено на керамична плочка, защото температурата, която се отделя, най-вероятно ще е много голяма. Ето, да закачим един уред, за да премерим в действителност какво е напрежението, което излиза в изхода. Да не успея да се закача. Хоп. И малко надолу. Така. Да не успеем всичко да хванем и да влезе в кадър. Малко е инцидентна обстановката. Да видим, уреда не се вижда. Добре, ще преместим уреда така. И ще го съборим. Ето сега успява да се види всичко. Ами съжалявам, просто фотоапарата в момента го няма. И сме принудени да импровизираме с GSM. Така. Ето готови сме за експеримента. Значи 0,1 Ом на 100 вата настроено. В изхода според електрониката е 3,23 волта. Според уреда е 2,82 волта. Сега ще ги сметнем набързо. Значи имаме и доста загрява. Така, значи имаме 3,23 волта върху 0,2 Ома. Това са 32 ампера. По 3,23 волта това са 104 вата в изхода. Така, да ги сметнем сега според това, което каза аналогови уред. 2,83. Значи 2,83 делено на 0,1, това са 28,3. 28,3 по 2,83, колкото беше напрежението. 80 вата според аналогови уред. Ще се закачим в последствие с осцилограф, за да видим кой в случая лъже. Така, опитваме се да вдигнем мощността нагоре, но излиза съобщение Cantal Max Power, т.е. трябва да пипнем от компютъра сетъпа, за да го направим повече. Ето сега ще го променя на 200 вата от компютъра и ще апродна сетинга към устройството. Така, 200 вата е в момента максималната мощност на Cantal, да видим ще може ли да извади и колко ще извади.
Така, 200 вата. 200 вата. Same down. Защо нова намотка, след като сме на никел? Т.е. не сме на никел, а сме на кантар или каквото е там съпротивлението. Така. Тук греенето е страхотно. Значи 4,59 волта. 4,59 волта делим на 0,1. Това са 44,9 ампера в изхода. По 4,59 волта това са 206 вата извадени в изхода. Сега да видим уреда какво показва. Така, уреда показва 3,94. Така, 3,94 делено на 0,1. Това са 39 ампера в изхода. 39 ампера в изхода по 3,94 волта. Това са 155 вата според аналоговия уред. Не е много ясно колко точно мери. Ето, установката падна и без малко да загубим устройството за тестване. Така, това бяха тестовете за ДНА-то. Ето пак 200 вата в изхода, юнашко загряване и рек пушек от съпротивлението, но мощността бе извадена. В последствие ще направим замервания и с осцилоскоп, за да видим каква е точно напрежението, което е в изхода. Това за сега беше от Smoking Maniac. До скоро виждане.